Срещата с Светогорското монашество винаги е удоволствие за православните хора. Още по-голямо удоволствие, когато тази среща е не в самата Света гора, а тук по нашите земи, тъй като не всеки ден се случва извън Света гора да се срещнеш и то с игумен на Светогорски манастир. Преди време имах възможност да разговарям с игуменът на един такъв манастир, един от най-младите игумени на Света гора, архимандрит Вартоломей. И имам удоволствието да ви покажа първата част от разговора ми с него. След малко в предаването ще видите и втората част. Той е един от най-младите игумени на Света гора. Роден е през 1973 в Атина. Духовният му път преминава през висше богословско образование в Атинския университет, за да стигне до Света гора. Там става послушник в една от килиите край административния център Карея, сетне приема монашество и свещеническо служение. През септември 2013 е избран за каноничен игумен на манастира Есфигмен, който през последните десетилетия е свързан с един много болезнен проблем за цяла Света гора. Ваше високо преподобие, благодаря ви, че се съгласихте да дадете това интервю. Първият ми въпрос е свързан с вас самия. Какво може да мотивира един млад човек да се посвети на Бога и то не като свещеник, а като монах, да приеме монашеството? Мнозина са ми задавали този въпрос. Още от първия ден, в който отидох на Света гора, искайки да обясня защо съм взел това решение. Заминах съвсем млад, на 18 години. Моят отговор беше: има неща в живота, които не можеш да обясниш. Няма думи, които да изразят точно какво се случва в човека, решил да последва Христос. Същото е и с любовта. Двама влюбени, младеж и девойка, не могат да обяснят това, което чувстват. То е нещо много голямо и изключително. Нещо подобно е и с нас. То е отвъд границите на осезаемото, на материалното. В онзи момент наистина чувстваш, че Бог е заедно с теб. Ако се опитам да отговоря кратко кое е онова, което ме накара да последвам Христос, то отговорът е много прост. Любовта към Христос. Архимандрит Вартоломей гостува за първи път в България по покана на братството на Църногорския манастир. Именно монасите от тази обител издадоха на български език специално съставен сборник с актуални беседи на Светогорски игумен под заглавието «Слова за духовно израстване». В книгата, която издава Църногорския манастир, сборник с ваши беседи, първата глава е посветена на кризата в днешно време. Как може тя да бъде преодоляна? Повод да напиша тази беседа беше положението както в Гърция, така и в света. Какво означава в нашия живот да има криза? И тази криза икономическа ли е, както искат да вярват много хора, или е вътрешна, духовна криза? Според мен кризата е не толкова икономическа, но е нравствена, вътрешна за човека криза. Проблемът на човека е вътрешен. Той е изгубил своя мир, своето спокойствие, пътя си като човек, а когато губиш пътя си, се движиш в погрешна посока. Всяко твое решение е повлияно от погрешния път. Така постоянно възникват кризи. Когато не си се научил да се бориш и да се изправиш срещу себе си, не си се научил да признаваш грешките си, тогава се оказваш неподготвен, нетрениран. Църквата ни дава начина, показва ни как да се борим, учи ни как да събудим себе си, своето истинско аз, така че то да се бори за своето добро. Например, седим на един стол, без надежда и изпълнени с отчаяние, в пълна безизходица. Никъде не виждаме решение. Единственото, което искаме е да се случи чудо, някакво вълшебство, което да отстрани проблема ни, без ние да положим усилия, без да се изпотим, без да ни боли. И мислим, че по този начин ще се реши кризата и нашият проблем. Нещата обаче не стават така.
Ако не извадим корена на проблема, който се крие във всеки един човек, а го подрязваме само отгоре, тогава той отново ще избуи. Ние отново ще имаме проблеми, като лошото е, че всеки проблем, който се ражда от предходния, е по-голям и ние не можем да се справим с него. Трябва да започнем една вътрешна борба, вътрешно усилие, всеки да види себе си. Веднъж казах, че ако искаме да оправим света, нека започнем от себе си. Но ми отговориха, защо, какво съм направил? Този въпрос мисля, че е типичен за повечето съвременни хора. Всички хора така мислим, че ние не сме направили нищо. Аз нямам вина, аз не правя лесно грешки. Изхвърлили сме грешката от живота си. Мислим, че ако някой сгреши, то е пагубно, че грешката е смърт. Грешката в живота обаче не е нещо пагубно. Тя е знание и опит, за да направим рестарт, да тръгнем отново, едно постоянно обновяване на живота ни, така че обновени да опитаме отново, без отчаяние, смело и най-вече с вяра в Бога. Говорите за смирението. Смирението е много важно за християнина. Обаче един човек, при монасите не знам как е, но при един човек, мирянин, как може да не обърква смирението с овчедушието, с примирението? Как може да си смирен, когато около теб има толкова много негативни неща, които те карат да реагираш? Всички хора сме егоисти. Ние сме завладени от егоизма. Той ни ръководи така, че да не се разбираме помежду си, да не можем да общуваме. Егоизмът налага на човека да бъде винаги отгоре, да има последната дума по всеки въпрос. Ако аз му кажа една дума, той ще ми отвърне с две. Ако той ми каже две, аз съм длъжен да му отговоря с три. Така няма да стигнем до никъде. С това се сблъскваме всеки ден. И в светското общество, също и в манастирите. Виждаме го и по време на изповед. Както при монаси, така и при миряни. Хората са наранени от егоизма си. Всички. Егоизмът не оставя човека да живее като човек. Не му дава възможност да общува с другите. Човекът по природа е социален. Той не може да живее сам. А егоизмът го затваря в себе си. Кара човека да затвори всички врати и прозорци на душата си и не позволява на никого да се доближи до него. Защото иска винаги да командва. Как може да живееш в общество като днешното, което всички смятаме за модерно и развито, но в него господства отчаянието и безнадежността, стресът и тревогата? Всичко е мрачно и неясно. Това модернизиране ли се нарича? Или трябва да използваме някоя друга дума? Само в църквата, с духа на църквата и с насоката, която тя дава на нашия живот, може да поставим ново начало. Казваме, че днес положението е толкова лошо, че не може да се оправи. Не го оспорвам. Наистина проблемите са много големи. Смеем ли обаче да кажем кой е виновен за това състояние на обществото? Смеем ли да кажем, че причината сме ние, хората? Смеем ли да кажем, че е виновно нашето безразличие, липсата на усилия и борба, липсата на интерес към църквата, към Христос? Обстоятелството, че сме го изхвърлили изцяло от живота си, въпреки че Той не иска от нас нищо друго, само да обичаме. Затова дойде на земята, за да събуди онова, което е вътре в нас – любовта. Друго не ни е казвал. Не поиска нито дипломи, нито пари, нито титли, не искаше нищо друго, освен едно – да се обичаме помежду си. Само това. Христос е говорил по най-простия начин, разбираемо за всеки човек, бил той беден или богат, образован или не. Всеки можел да разбере какво иска Христос. Но ние живеем в общество, чиято основна цел е Христос да се махне от живота ни. Защо да се махне? Защото е контрол. Дори самото име на Христос, произнесено като дума, контролира съвестта ни. Защото сме деца на Бога. Всички сме деца на Бога. И хората, които са в църквата, и тези, които не са. Децата в едно семейство са различни.
Едни са спокойни, други са буйни, едни викат, други изобщо не говорят, други са гневни. Всички обаче са деца в едно семейство, с една майка и един баща. Така сме и ние, хората, във всички общества. Независимо от етнос, цвят на кожата, произход, ние всички сме Божии чеда. Следователно, когато Христос дойде в нас, Той ни изобличава. По какъв начин? Събужда в нас онази връзка, която сме имали с Бога в рая. Това общуване, когато сме разговаряли с самия Бог, този глас на Бога в нас наричаме съвест. Затова често пъти се опитваме да заглушим съвестта си, за да спрем това изобличение, да не дадем възможност на човека да постави ново начало, когато го иска, и да започне да се бори със своите страсти. На Света гора казваме, че за щастие благият Бог няма да ни съди по резултатите, а ще ни съди по усилията, които сме положили. Ще ни съди за вътрешното ни разположение. Ако искаш да живееш в едно жалко състояние, в тревога, в депресия, в сумрак, никой не ти пречи. Иди и живей така. Няма да протестираш обаче, защото това е твоят избор. Никой не ти го е налагал. Ако обаче не искаш, направи усилие. Ако си на тъмно място и не ти харесва, няма да стоиш там. Ще станеш и ще се опиташ да намериш на всяка цена как да пуснеш светлината, защото искаш да живееш на светло. Именно това вътрешно разположение, тази нагласа се опитваме да събудим у хората. Не е лесно. Ако имаме обаче желанието, ако Христос е наистина в живота ни, ние искаме да го предадем и на другите. Тогава нищо вече не е трудно. Всяка трудност изчезва. Втората част на интервюто с архимандрит Вартоломей, игумена на... Архимандрит Вартоломей поема игуменството на Есфигмен през 2013 в един твърде критичен за обителта период. От 70-те години на миналия век братството на този манастир се отделя административно и духовно от юрисдикцията на Света гора и е престанало да споменава името на Вселенския патриарх, под чиято духовна власт се намира монашеската република. Причината за тази изключително крайна позиция е диалогът, който Вселенската патриаршия започва да води с западното християнство. Над Есфигмен издига черно знаме с надписа «Православие или смърт». И така вече няколко десетилетия. Въпреки опитите на Вселенската патриаршия и на гръцката държава да възстановят реда в обителта, тя все още е в ръцете на отделилите се монаси. Архимандрит Вартоломей е канонично признатият игумен на Есфигмен, но заедно с братството, което го подкрепя и е в единство със Света гора, не живее в манастира. Той пребивава в представителството на обителта в административния център на Атон, Карея. Когато за пръв път видях вашия манастир през 94-та, там се веше едно черно знаме, беше издигнат лозунга «Православие или смърт». Не е ли много краен подобен лозунг? Не звучи ли като някакъв църковен болшевизъм? Нашият манастир Есфигмен от 1972 беше прекъснал своята връзка с върховната управа на Света гора. През този период в манастира беше влязла група монаси, старокалендарци от една област в Гърция, Патра. Тези старокалендарци успяха да завземат административното управление на обителта и насилствено изгониха възрастните монаси от старото ръководство. Те проповядват ожесточено фанатизъм, проповядват омраза към инославните, проповядват, че те са единствените истински християни на земята и други няма, освен тези, които ги следват. Те настояват останалите манастири на Света гора да се съгласят с тях. Стигнаха до крайности. Започнаха да излизат извън Света гора. Объркваха хората със своите проповеди. Те не проповядват Христос. Христос няма нищо общо с тяхната проповед, защото те са обхванати от онзи фанатичен дух, който се отличава с насилие, расизъм, омраза към неправославните. Те не говорят толкова за Христос, колкото за Антихриста. Постоянно говорят за врагове и се опитват да поддържат от своите привърженици дух на бдителност и готовност, но съчетани с вътрешен смут и напрежение.
Те имат именно привърженици. Защото говорим за фанатици. Фанатиците създават привърженици, а не вярващи хора. Така те са постоянно готови да използват дори насилие срещу този, който е на различно мнение. Този дух няма нищо общо с църквата. Той е нецърковен. Това е причината да издигнат черни знамена. Сложиха лозунга православие или смърт, който те популяризираха навсякъде. Тези думи, православие или смърт, са заимствани от гръцката революция срещу турците, чието лозунг е бил свобода или смърт. Или ще се освободим, или ще умрем за свободата си. Тези хора обаче, когато казват православие или смърт, имат предвид или ще станете православни като нас, с духа и верою на нашата група, или ще умрете. Загубени сте. Няма да се спасите. Тези неща са нецърковни. И извън църквата са. Чужди са на Христовия дух. Те не съответстват и на духа на светогорското монашество. Нашите основни усилия днес са да възстановим законността. Ние временно обитаваме представителството на манастира Есфигмен в Карея, защото главната сграда на нашия манастир все още е окупирана. Те от своя страна продължават своята фанатизирана борба. Не приемат никое решение, макар че има издадени вече близо 40 съдебни решения срещу тях, които са по граждански, но и по наказателни дела. Полагаме големи усилия да върнем недвижимата собственост на манастира, прехвърлена от разколниците на трети лица посредством незаконно образувани фирми, в които и самите те участват. Виждаме, че православието също не е застраховано от фанатизма. Обикновено в наше време говорим, че една друга религия е много фанатична. Но как в православието да се избавим от фанатизма? Фанатизмът затваря ушите на човека, за да не чува. Такъв човек не иска да води диалог, иска да води монолог и то своя собствен, а ти си длъжен да го слушаш и да го приемеш. Ако не го приемаш, значи си враг. Това е духът на фанатизма, който е същият като духа на епохата, в която днес живеем. Имам предвид обявената свещена война от страна на джихадисти. В нашия случай, в името на Христос, в името на религията, някои също се опитват да използват това състояние и да извършват тежки престъпления. Такъв фанатизъм може да се открие и в църквата сред някои групи, за които ние можем само да се молим, тъй като те не приемат съвет, нито могат да водят разговор. Много им е трудно да приемат, че са на грешен път и изискват цялата църква да се промени и да стане като тях. Тези групи не са големи. Имам предвид старостилците в църковните среди. Те много ясно могат да бъдат разпознати по начина, по който се движат и разговарят. Те са обхванати от едно вълнение, ръцете им треперят, речта им е напрегната, гневна и с дух на насилие. Тези неща са несъвместими с Христовия дух. Когато Христос казва: «Научете се от мен, защото съм кротък и смирен по сърце», Той всъщност ни казва какви трябва да бъдем като Негови последователи. Трябва да сме кротки и смирени. Фанатичният дух е противоположен на това. Това не е православният дух. Трябва да отвърнем лице от духа на фанатизма, но същевременно не бива да преставаме да се молим за тези хора, за да ги просвети благият Бог и да видят мрака, в който живеят, да видят някой лъч светлина, за да открият и те пътя на спасението. Гостувате на един български манастир, на Църногорския манастир. Това богослужение, на което присъствахме, то ли е знак за онова истинско братолюбие, което ни проповядва Христос? И защо това братолюбие някак си не го виждаме между държавите ни, които претендират, че са православни? В политиката винаги има разногласие. Това е смисълът на демокрацията, да се чуват различни мнения. Но ако е в дух на любов, и разногласието може да бъде полезно. В православието също има разногласие. Различни мнения по много въпроси, защото ние сме човешко общество, а където живее човекът, винаги ще се чуват различни гласове, винаги ще има несъгласие, винаги ще има и грешка. Но в пространството на православието всичко това трябва да е напоено с Христовия дух. Всичко трябва да е облечено с мантията на нашата вяра в Бога. Всичко да бъде осветено.
дори нашето разногласие, дори и грешката, трябва да бъдат осветени по някакъв начин. Да, мога да сгреша, но имам и смелостта да видя грешката си. Всичко, което е противно на този дух, не е църковно. В църквата няма място за политика. Не можеш да постъпваш като политик в църквата и да влияеш по този начин на хората. Например, можеш да бъдеш силен благодарение на връзките си с някои политически центрове на властта, или да имаме икономическа сила и чрез нея да влияем на събитията. Всичко това е чуждо на църковния дух. Християнството носи духа на любовта, помирението и е пропито от Словото на Христос, което, както казах в началото, е просто, ясно, мирно, освежава като извор на вода. Обичайте се един други го. Ето, на нашата обща служба в Дигинския манастир се бяхме събрали хора от България, Сърбия, Гърция, от Света гора. На едно и също място бяхме хора от различни народности, но говорихме същите неща. Имахме обща цел и всички се молихме на едно и също лице – на Христос. Това е глобализация. Глобализацията, която днес проповядват някои, се е случила преди 2000 години с идването на Христос на земята. И всички хора сме обединени около общата чаша с тялото и кръвта Христови. Причестяваме се от една и съща чаша, независимо от своята националност. Това е духът на любовта. Αυτό είναι το πνεύμα της αγάπης.